Фрида Кало е една от най-талантливите художнички на Мексико, чийто живот протича по изключително интересен и драматичен начин. Представителка на така нареченото наивно изкуство, известна с непокорния си дух и неконвенциалния си стил, както в изкуството, така и в личния си живот. Магдалена Кармен Фрида Кало и Калдерон е родена на 6 юли 1907 г. в дома на родителите си в Куюкан, Мексико. Баща й Вилхелм е немски фотограф, който мигрира в Мексико, където среща и се жени за майката на Фрида – Матилда. Фрида Кало има две по-големи сестри – Матилда и Адриана, и една по-малка – Кристина. На 6 годинки малката Фрида се разболява от полиомиелит, което я приковава на легло за 9 месеца и води до деформация на десния й крак. По това време баща й я насърчава да играе в футбол, да плува и дори да тренира борба, за да се възстановява по-бързо. Доста необичайни активности за момиче през тези години. През 22 година Кало постъпва в Националното подготвително училище. Там тя е една от малкото момичета. Става известна със своя весел дух и любов към традиционните разноцветни дрехи и бижута. Същата година известният мексикански стенописец Диего Ривера отива в училището, за да работи по проект. Фрида често наблюдавала работата му и самия него. По време на ученическите си години Фрида се заобикаля от политически активни и интелектуално настроени студенти. Има и връзка с един от тях – Алехандро Гомес Ариас. На 17 септември 25 година двамата попадат в трамвайна катастрофа, което оставя Фрида в много тежко състояние. Тя е пронизана в бедрото от стоманен парапет, поврежда гръбнака си и счупва десния си крак на 11 места. Катастрофата е повратна точка в живота й. Именно докато се възстановява от всички травми, започва да рисува. Когато завършва първия си автопортрет през 26-та година, който подарява на Алехандро. През този период Кало става и политически активна и се присъединява към Мексиканската комунистическа партия. През 28 година отново се среща с Диего Ривера, който насърчава творчеството й и двамата започват връзка. Женят се на следващата година. Той е на 43, а тя на 22. Сближава ги не само изкуството, но и общите политически убеждения. Бурният им семейен живот става легендарен. По време на брака Диего има много извънбрачни връзки, включително с по-малката сестра на Фрида, от което младата художничка страда много. Двамата с Ривера се развеждат през 39-та, но се женят отново следващата година, като в последствие и двамата имат най-различни връзки с други хора. Малко по-рано, през 32-та, в картините на художничката започват да се появяват повече сюрреалистични елементи. Можем да го видим в картината "Болница Хенри Форд". Както и предишните й автопортрети, така и този олицетворява личната й история, в случая вторият спонтанен аборт. Заради тежките травми от катастрофата, художничката претърпява 3 помятания, въпреки огромното си желание да има дете. Въпреки че никога не се е смятала за част от сюрреалистичното движение, през 1938 година се сприятелява с една от най-видните фигури на сюрреализма – Андре Бретон. Същата година Кало има голяма изложба в Ню Йорк, където продава половината от 25-те си изложени картини. Следващата година отива да живее в Париж за известно време. Там се запознава с много художници, сред които и Пабло Пикасо. По това време рисува и една от най-известните си творби – "Двете Фриди", която е считана, че олицетворява необичаната и обичаната Фрида. През 1944-та Кало рисува "Разбитата колона", отново автопортрет, показващ физическите и емоционални тързания на художничката. По това време тя претърпява няколко операции и носи специални корсети, които да изправят гърба й. През 50-та година здравословното й състояние се влошава. Тогава получава гангрена на десния крак. Въпреки това продължава да рисува и да подкрепя политически каузи. През 53-та получава първата си самостоятелна изложба в Мексико. Прикована на легло по това време, Фрида не пропуска откриването на изложбата, пристигайки в галерията с линейка. Няколко месеца след това десният й крак е ампутиран до коляното. Постоянните и здравословни проблеми и огромната физическа болка водят Фрида до дълбока депресия и за пореден път тя е приета в болница, като този път
Слуховете са за опит за самоубийство. На 13 юли 1954 г., едва на 47, Фрида Кало умира в любимата си синя къща, родният й дом, вследствие на пневмония. Диего Ривера описва деня на нейната смърт като най-трагичния в своя живот. По-късно синята къща е превърната в музей. След смъртта на Кало, нейната популярност продължава да расте. Феминистки движения от 70-те години водят до преоткриването на личната й история и творбите й, като Кало става символ на женската креативност.